Изпратихме Татяна Лолова. Почитателите и близките й запазиха специално място за нея в сърцата си. А колегите й в сатиричния театър и място сред публиката, пред сцената с нейното име. Екип участвал в изваждането на подводницата Курск и пътническия лайнер Коста Конкордия пътува спешно към Суетския канал. Засядането на мега кораба там струва по 400 милиона долара на час. Опашки от скиори на Витоша. Многото сняг, който падна през последните седмици, позволи пускането на писта стената. Трасе, което не е обработвано последните 10 години. Това са късните новини по Светила нас. Добър вечер. Започваме с две новини от последните часове. Ансамбълът ни по художествена гимнастика постигна рекорден резултат в световната история на този спорт. Съдийска оценка на изпълнението от 44-150 точки. Никога до сега съчетание не е оценявано така. Още на сайта на БНТ. А другата новина от тази вечер, след 12 часа заседание при закрити врата, приключи гледането на мерките по шпионската афера с изнесените в полза на Москва класифицирани данни. Резултатът – 4 от 5 задържани остават за постоянно в ареста. Полковник Петър Петров, заместник директор на дирекцията, която отговаря за бюджета и разходите на армията. Любомир Медаров, шеф на секретното деловодство на парламента. Димитър Влахов, действащ служител на военното разузнаване, остават в ареста. Галина Илиева, съпруга на така наречения резидент в аферата Иван Илиев, когато прокуратурата сочи за лидер на групата, също остава в ареста. Гледането на мярката на самия Илиев съдът отложи за понеделник, тъй като жалбата за нея е дошла прекалено късно. Днес прокуратурата внесе 4 тома нови доказателства по разследването. А по-рано днес от Руското външно министерство отново коментираха шпионския скандал у нас. Говорителят Мария Захарова нарече случая кампания, наложена на София отвън. И отбелязва, че обявяването на двамата руски дипломати за персона нон грата е петият подобен демарш за последната година и половина. И коментира, че няма никакви доказателства и че това е удар по двустранните отношения. За първи път от 2 седмици се отчита лек спад в случаите на коронавирусна инфекция под 4000. Натискът върху болниците обаче остава. Наш екип влезе в едно от най-натоварените COVID отделения на една от най-натоварените болници в България – Пирогов, която почти изцяло се преобразува, за да може да поеме потока от болни. Мария Чернева разказва за битката за живот там. От 11-те етажа на Пирогов само двата с операционните не са превърнати в COVID отделения. Втора клиника по ортопедия и травматология на 9-ти етаж също изцяло заета от болни с COVID. Легла има дори в коридорите. Там все пак преместват само пациентите пред изписване, за да може другите легла да се ползват от болни, които имат нужда от кислород. Клиниката ни е абсолютно пълна. Изненадите са това, че идват все по-млади хора. Това е много неприятно и много притеснително. При някой притича много бурно, идват горе-долу в уж по-леко състояние, неглижирали състоянието си назад във времето и след 1-2 дни става тази цитокинова буря, така наречената, и тогава вече започва една усилена борба. Екипът на доктор Бахарова приема дежурството от нощната смяна, а нощите тук почти никога не са спокойни. Имахме един екзито с една пациентка, много възрастна и много вредена почина. И колегата Странджев цяла нощ се опитвал да помогне, но по някой път знаете, че изходите са такива. Днес ще изпишат 4, но леглата им няма да останат и час свободни. Още не е започнал деня и пред триажа вече се извива опашка от болни с надеждата да ги приемат в Пирогов. Някои от тях дошли от другия край на страната, други повече наплашени, отколкото с реална нужда от болнично лечение. Откакто се появиха апаратчетата, пулсоксиметрите на пазара и то свободно, защото началото ги нямаше, мисля, че всеки би могъл сам да прецени това нещо и вкъщи. Тоест да не тича при всяка кашлица и при всяка хрема, просто да си следят оксигенацията на кръвта,
да си мерят кога температурата. Кога тя трябва да е тревожна? Когато падне под 90, вече става притеснително. Доктор Бахарова е кардиолог и специалист по вътрешни болести, но както на повечето и колеги се е наложило да се преквалифицира. Ами нямахме избор, като почнаха да се покачват толкова много случаите, особено от октомври месец насам. Сега всички така работим. Ето, той е специализант по ортопедия и травматология, доктор Странджев. Той е специализант по неврохирургия, доктор Дурльов. Но ние станахме, вече така се стековахме, не като в началото, всички бяха притеснени, бяхме някак си по-объркани, нали, чуват, помните какво беше, днеска се прилага това, утре това, други ден, онова. Сега вече всеки си знае работата и сме много по-организирани. Натрупали са достатъчно опит, видели са всичко, няма какво да ги изненада. Разбрали също, че за да имат по-добри резултати, е много важно в лечението да се включат психолози и рехабилитатори, които да учат болните как да дишат. Да си включат белия дроб в дишането, защото в повечето случаи дишат с коремната част. А е важно да, важно да си да разгънат белия дроб, за да може той да функционира и да нямат нужда от кислород. Идват тук страшно оплашени. От цялата и медийна атака, и това, което слушат и говорят помежду си, просто са много притеснени. И в тая борба с тая после COVID на депресия, в която изпадат, ни помагат много психолозите. Опитваме се по някакъв начин да им вдъхнеме сигурност и увереност. Как го правите? С усмивка. Така както тяхната и усмивка и кураж е подхранена от горещите благодарности на пациентите им на път за дома. Здравният министър прогнозира колективен имунитет до края на лятото. На извънредно заседание кабинетът отпусна допълнително 96 милиона лева за купуване на лекарството Ремдесивир и за добавките към заплатите на лекарите на първа линия. Подпомагането на бизнеса ще продължи и през април и през май. Премиерът обясни, че тези разходи сега са възможни заради приходи в бюджета от борба с контрабанда. От отпуснатите 96 милиона лева, 46 са за закупуването на Ремдесивир, така че да бъде осигурено лечението с него в болниците до края на септември. Останалите 50 милиона лева са за допълнителните възнаграждения на лекарите на първа линия. Премиерът смята, че през април ще има и достатъчно ваксини. Аз съм убеден, че с следващите дни Европейската комисия, от това, което се договорихме вчера, ще направи така, че пропорционалното разпределение да е факт, и може би април месец ще имаме три пъти повече ваксини вследствие на решенията, които вчера и дискусиите се проведоха. Няма ваксини на склад, увери здравният министър в Сливен. Той смята, че темповете на вакцинация са добри и броя на желаещите се увеличава. Ако продължим в същият дух и такива останат нагласите на хората, с темпа на вакцинацията и пристигането на ваксини до края на лятото, можем съвсем спокойно да постигнем така нареченият колективен имунитет в нашата страна. Изплатените до сега средства към бизнеса са близо 2 милиарда лева, като над 750 милиона лева са по линия на Министерството на икономиката чрез 10 различни разработени механизма, а през Социалното министерство над 1 милиард лева. НАП също работи по програмата за подкрепа с оборотен капитал. До момента Национална агенция за приходите е разплатила над 75 милиона лева по механизма за подкрепа на такъв тип компании, като са подпомогнати над 6 хиляди компании и 15 хиляди обекта в България. 70% от тези средства или над 50 милиона са стигнали специално до ресторантьорския бранш. През Българската банка за развитие до момента 37 700 лица са получили безлихвен кредит, както и 1300 малки и средни предприятия. Възможността за отпускането на средства премиерът обвърза с резултатите от борбата с контрабандата. Свиването е до 2,3% за миналата година. Това води до допълнителни средства в хазната. Ваксините в Европейския съюз ще се разпределят пропорционално на глава от населението. Европейските лидери се обединиха около този вариант на видеоконферентната среща на върха, която приключи късно с нощи. Българският премиер Бойко Борисов е подкрепил председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в настояването и производителите на ваксини да спазват договорите си за доставки. Срещата беше знакова и защото в нея за първи път от Вашингтон се включи и американският президент Джо Байден. Премиерът Бойко Борисов изрази задоволството си от дискусиите за разпределянето на ваксините. Миналата седмица България, Австрия и още няколко страни се оплакаха от начина, по който те се разпределят между държавите. Снощи лидерите потвърдиха, че ваксините се разпределят пропорционално въз основа на населението.
Посланниците на страните от Евросъюза ще трябва да се разберат за темпото на доставки и разпределянето на спешните 10 милиона дози от BioNTech Pfizer, от които България заяви желание да се възползва. Днешната ключова дума, според мен, защото и след малко ще кажа и за срещата с президента Байден, е солидарност, заедност, така че доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен каза, че Европа иска справедлив дял от ваксините и по-строго ще следи за износа. От януари към 33 трети държави са изнесени 77 милиона дози. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Фон дер Лайен предупреди, че и през второто тримесечие AstraZeneca няма да достави обещаните количества ваксини за страните от Евросъюза. Въпреки това, тя очаква целта от 70% вакцинирани европейци към края на лятото да бъде постигната с включването в процеса на имунизация и на ваксината на Johnson & Johnson, която ще се поставя само в една доза. Фон дер Лайен каза още, че за сега ограниченията в несъществените пътувания остават. Лидерите потвърдиха подкрепата за въвеждането на зеления вакцинационен сертификат до лятото. Работата по него продължава в следващите седмици. В срещата на лидерите от Вашингтон се включи американският президент Джо Байден. За първи път от 11 години ние приветствахме президента на Съединените щати. Това беше и възможност за нас да изразим нашия силен ангажимент към трансатлантическите връзки. Темата за Русия остана за следващата среща на върха. Руският опозиционер Алексей Навални съобщи в Инстаграм, че има остри болки в гърба и сериозни проблеми с десния крак. След призива на съпругата на Навални той да бъде освободен, днес от Кремъл отказаха да се занимават за случая. След ефективната присъда по делото Ив Руше, Навални се намира в изправителна колония в Покров, Владимировска област и адвокатите му нямат достъп до него. Състоянието на Алексей Навални все повече тревожи хората около него, след като той съобщи в Инстаграм, че болките в гърба се дължат на прищипан нерв и десният му крак губи чувствителност. Лекуват го само с противовъзпалителни хапчета и го изтезават с лишаване от сън, като го будят по 8 пъти през нощта. Адвокатите не са допуснати до клиента им. Десният му крак е в ужасно състояние. Изплашихме се за живота и здравето му и затова решихме да огласим всичко това. Днес Кремъл отклони призива на Юлия Навална към президента Владимир Путин да освободят съпруга й, за да го лекуват доктори, на които има доверие. Ние няма да реагираме на това обращение. То беше отразено в средствата за масова информация. Още веднъж ще повторя, след като този гражданин вече е осъден и е в затвора, че адресат на такива обращения е Федералната служба за изпълнение на наказанията. Руските власти трябва да дадат на Навални достъп до медицински грижи, написа в Твитър говорителката на Жозеп Борел и припомни, че Евросъюзът настоява за пълното и безусловно освобождаване на опозиционера и разследване на отравянето му. Заседналият мега кораб в Суетския канал блокира стоки на стойност близо 10 милиарда долара на ден или това прави по 400 милиона долара на час. Въпреки всички усилия движението по трасето да се възстанови, операцията може да отнеме седмици, а оттам минават 12% от цялата световна търговия. Сега за помощ е наета и компанията, която работи за изваждането на потъналата подводница Курск и при заседналия пътнически лайнер Коста Конкордия. Контейнеровозът Ever Given е заседнал здраво и освобождаването му е много по-сложно и продължително, отколкото се очакваше. Корабът с водоизместимост 200 000 тона може да носи 20 000 контейнера и е сред най-големите в света. Управата на Суетския канал прави всичко по силите си да освободи гиганта с влекачи и тежка земекопна техника. Общо 160 кораба, включително за насипни товари и танкери, чакат на опашка от двете страни на канала, който разделя Африка от Близкия изток и Азия. Освен петрол, по море пътуват дрехи, мебели, компоненти за производства и авточасти. Това създава допълнителен риск за нарушаване на снабдителните вериги, вече пострадали от пандемията от COVID-19.
Много скоро в Европа ще видите покачване на цените на горивата. Освен това има стоки, ще се забави електронната търговия. Но най-важно е производството. Ако правите коли в Германия и чакате авточасти от Азия, сега разполагате само с това, което е на склад, но то ще свърши. Може да се стигне до затваряне на заводи. Корабни компании започват да пренасочват съдовете си през Южния рог на Африка, но с добра надежда. Това са 4000 мили пътуване или 12 до 14 дни. Внезапно пристанищата са празни, а после ще се изсипят кораби, които трябва да се разтоварват. Някои компании вече обмислят транспорт по въздух или с влак на продукти с по-висока стойност. Истинска сензация на Витоша. Обработиха писта, стената, която не е пускана от 10 години. Още рано сутринта по пътя към Алеко се образуваха колони с автомобили, желаещи да карат по новото трасе. Достъпът до писта стената става от Лале 2, а утре ще бъде пуснат и влека до Черни връх. Днес на Витоша условията бяха повече от алпийски, а планината пълна с хора. Фойндове е супер готиното време, многото сняг. Днеска е супер хубаво за каране. Много е добре, Лале 2 особено е много добре в момента. Многото сняг, който падна през последните седмици, позволи пускането на писта стената. Трасе, което не е обработвано последните 10 години. Това е празник за всички нас, които обичаме планината, обичаме белите спортове. Да видим отново Витоша с обработена писта стената. Пистата е много хубава, разнообразна и е една от емблемите на Витоша. Ако имаме инсталация за технологичен сняг, можем да обработим още трасета. В момента сме обработили това трасе. Останалите трасета в момента са лавиноопасни, не са безопасни и сме направили това, което е подходящо за тези условия. Условията позволяват след около 10 дни на Лалето да се проведе и републиканско първенство по бордер крос. От новата писта министърът на туризма Марияна Николова призова повече хора да изберат Витоша за разходка и спорт през почивните дни. Внимание, зачестяват фишинг измамите. Примерите са от Благоевград. Най-често хората получават на електронните си пощи съобщения от банка или държавни институции, в които ги молят да попълнят формуляри с личните си данни или пароли. Действа и друга схема, чрез социалните мрежи. Вижте. София Гълъбова получила няколко имейла от банка, в които я предупреждава, че има нерегламентирано влизане в сметката й. Приканват я да смени паролата и потребителското си име, като изпрати новите по електронен път на финансовата институция. Понеже имейла беше свързан с онлайн банкирането, влязох си по реда да го проверя и видях, че там проблеми няма, което ме наведе на мисълта, че това наистина имейл, който има други цели. София се свързала с представител на банката, който обяснил, че става дума за опит за измама. Широко разпространени са и фишинг атаките през социалните мрежи. Анатолий Костов получил съобщение, че е наследник на голяма сума пари. 12 милиона и 500 хиляди долара, които са по сметка в Филипинската национална банка. Каза, прати ми твоя IBAN да ти проведеме сумата. Не ми е казал, нали, за документи за лична карта. Макар и да използват различни похвати, фишинг измамниците имат една цел – да проникнат в устройството и да откраднат данните, които са в него. Най-така лесното за спазване правило е – не предоставяйте лични данни и смените редовно паролите. Като защита срещу фишинг измамите, експерта препоръчва и честото обновяване на софтуера и антивирусната програма на устройството. Това бяха новините днес. Но преди да се разделим, ще запомним този ден и като деня, в който се простихме с Татяна Лолова. Приятелите, близките и почитателите я изпратиха с аплодисменти и цветя в любимия театър. В памет на Лолова, едно от местата сред публиката, пред сцената, ще остане свободно за нея и ще носи винаги нейното име. Любовта ще спаси света. Баща й искал тя да стане лекар, за да помага на хората. Тя искала да бъде балерина, за кратко. Вместо това остана вечна, в театъра и в сърцата на хората. Един човек на света не беше само за България. Мисля, че няма артист, който да не я обича. И не артистите трудно остават безразлични. Улицата пред сатиричния театър не стигаше за всички, които искаха да се сбогуват с нея. Прекрасна актриса и още по-прекрасен човек. Спомена ми първия с нея преди 20 години, като тогава съм бил много малък и способността на човек да въздейства върху дете е едно от най-
едно от най-големите неща. Това мисля, че тя можеше да го прави. С нея зрителите на БНТ посрещнаха и тази нова година. Днес БНТ я изпрати с венец от благодарности. Татяна Волова остава жива в сърцата на милиони българи и ще живее благодарение на пазените като зеница на окото гениални нейни актьорски превъплъщения. Тя ще живее винаги сред нас с хилядите роли, с този нейн смях и дяволит поглед, който имаше. И човек, който дори в най-тежките моменти може да ти се обади и да ти каже, виж, и това ще мине. Ако няма усмивка, било явна, била вътрешна, не може да бъдете красиви. Студена е красотата ви. Ненужна е. Не топли. Тя ни остави своята усмивка и тази усмивка ще продължи да бъде с нас винаги. Останаха думите й, в ролите, в книгите, които написа и последната песен, която изпя. Любовта не признава отстъпки, не повтаря изтрити следи, не завива след чуждите стъпки и не спира пред празни врати. Животът е това, отиваме си, така е. Поради една или друга причина, рано или късно всички си отиват. Въпросът е как живееш и това нещо да остава във времето, когато е добър и светъл пример. А тя беше точно така. Любовта е в очите човешки, на сърцето не дава да спре. Такава беше Лолова. За нас остава да я помним. Спокойна нощ. Thank you.